Защо напоследък българина ходи с анцук? Предполагам, че му е по-удобно. Менталитета на българина просто. Не сигурно се обича по-елегантно, когато влиза в един ресторант. Елате вътре, по-надолу ще ви кажа. Обичаме така да се обличаме, по-удобно ни е. Кой въведе анцуга като мода? Като мода, това са го баровците. Американците, бе. Американците също. Чуждестранците, естествено. Каква е разликата между официален и ежедневен анцук? Разликата е много голяма. Голяма, който анцук, това е един живот. Кой въведе модата на анцузите в България? Мисля, че салоните. Каква е разликата между официалния и ежедневния анцук? Разликата от официалния и ежедневния е, че ежедневният е по-спортен модел, а в официалния бие повече към костюма. Руснаците, според мен, първи руснаците се появиха на Слънчев бряг още 73-4 година и мисли на опера са ходили с анцузи дори. И затова мисля, че и тук стана модерно, а плюс това като че ли не изискват особени грижи. Нито се гладат, могат да се носят малко по-мръсни. Има сега и скъпи анцузи, някои по-прости хора си мислят, че е голяма работа да си с пума анцун, например.